Здравейте! Днес почвам трети епизод в PvP България. Както пак с мен са Тилс 9000 и Даниел. Да, те ви казват здрасти и днеска ще ви покажем нашата къща, която си я построих. Ето я, както виждате, ето я, само тук не е довършена. Но в честовете нямаме нищо. Да. Това е къщата ми. И малко ще я подобрим. Ще я подобряваме. И така. Аз също така и направих нов епизод в Ironcraft BG. Може да го видите. И в честовете, както виждате, нямаме нищо. На мен дайте, ама нямаме дърво. Тъй. Извинете, че давам клипа на пауза, но трябваше да направя нещо. Ето тук честовете. Още честови се добавят. Ето както и тук си направихме нещо като да си минаваме от едната къща до другата и през този тунел и отиваме места. Ето, тук макефи как е станало като мост. Да. В следващия епизод ще ви покажем там други къщи правим, такива, се забавляваме. Къде сте? Ето е тук, ето е някаква кафява глина. Аз като идвах до тая къща, до старата, миналите епизоди съм я показал, имаше и острови, в които имаше само така глина. Кафява, бяла, жълта и тем подобни. Това е от мен за днес. Очаквайте и другия път. Вече съм направил един клип в Ironcraft BG, както споменах в един епизод. Ами това е. Довиждане, до нови срещи.